Здравейте, аз съм Димитър Ангелов и днес ще ви покажа камерите на TP-Link Tapo. Моделът C200 за вътрешен монтаж и моделът C310 за външен монтаж. Ще ви покажа как да си ги настроите, как да ги използвате и с какво качество предават. Ще направим един бърз анбоксинг на тази за външния монтаж, тъй като всичко, което имат вътре е еднакво, с разликата, че тази има една част, която покрива там, където се включва боксата EG45 за интернет по кабел. Ако свързвате камерата по Wi-Fi, отново е хубаво да сложите тази част. Ето какво получаваме в кутията. Шаблон за пробиване на дупките. Един адаптер, който е с 3 метра дължина. Ето е тази част. В нея ще остане буксата. 3 дюбела и камерата. Тази с външния монтаж е с антени. По този начин приема по-добре сигнала на по-голямо разстояние. Ето има два конектора. Единият е за адаптер, другия е за да включим на камерата интернет чрез кабел. Сега ще ви покажа как да си монтирате камерата. Използваме шаблона, за да бележим дупките. Пробиваме внимателно с бургия шестица. Слагаме дюбелите. Развиваме стойката на камерата, за да може камерата да ни пречи при завиването на видеите. Задължително се завиват с отверка, не с винтоверт, за да не превъртят дюбелите. Разликата на тази камера за външния монтаж с тази за вътрешния, че тази за външния тя не може да се върти от приложението. Както я монтирате, така остава. Преди да продължим напред, харесайте този клип и се абонирайте за канала. Първото нещо, което трябва да направите, е да свалите приложението на TP-Link. След това е да си направите регистрация в TP-Link. Ако имате такава, сме готови да продължим с добавянето на нова камера. За да добавим ново устройство, натискаме плюсчето горе в дясно, добави ново устройство, избираме външна камера, след това моделът Tapo 310, избираме безжичен, тъй като така ще свържем камерата ни. Трябва да обърнем внимание дали мига камерата по този начин като на изображението, ако не, трябва да я рестартираме от тока. След това трябва да свържем камерата с телефона ни, не с интернет. Свързваме камерата с телефона ни. Вероятно е телефона ви да ви изпише, че нямате интернет. Ето тук ни показва, че камерата се е свързала. Избираме сега нашата мрежа. Ако имате няколко рутера, избирате този, който е с по-добър обхват. Въвеждате си паролата и натискате следваща. Изчакваме няколко секунди и готово. Сега трябва да дадем име на нашата камера. Обикновено си я кръстим там, където се намира.
В нашия случай ще бъде монтирана на лятната кухня. За да може, като получавате известие от камерата, да знаете откъде е. Избираме тук някоя картинка, която е най-близо до нашата тема. И готово. Вече имаме камерата в нашето основно меню. Тук ви показвам как изглежда на дневна светлина. Абонирайте се за канала и харесайте този клип. Ето така предава камерата и на тъмно. Ако съдържанието на това видео ви е харесало, може да откриете подобни в каналът ми. Абонирайте се, за да получавате известие за всяко едно ново интересно видео. Чао и до следващия път!